Въпреки че срещата бе отворена за граждани, представители на бизнеса и неправителствени организации, на нея присъстваха само кметове и служители на общинската администрация. Доволни от работата на полицаите, които обслужват участъците в Килифарево, Ресен и околните им селища, бяха кметовете на двете населени места. Липсата на помещения за участъка в Ресен, недостатъчно гориво, стар автопарк. Това посочиха като основни слабости кметовете на Килифарево и Ресен. Тук има много работа за вършене, господин комисар. С тези думи се обърна към полицейския началник, общинският съветник Румен Димитров, и подчерта, че няма случай, в който началникът на местното управление Николай Терзийски да му е отказал помощ. Въпреки това... Искам да кажа, че за мен е неприемливо отношението на личния състав, който представлява на територия на Велико Търново МВР. Не мога да толерирам отношение на някой от членовете на този състав или на патрула, или на органите, които упражняват контрола в Търново, които, наблюдавайки автомобили, които са спрели върху тротуари, върху пешеходни пътеки, си правят труда само да минат, да свирнат, да видят на кого е автомобила, да му кажат здравей или моля да премести го и да отминат. Моля ви, от цялото си сърце, да наложим наистина дисциплина в това отношение. Започнем ли да налагаме дисциплина в това отношение, а именно налагането на закона, върховенството на закона, уверявам ви, резултатите на МВР ще бъдат на още по-високо ниво. Бъдете 100% сигурни, че ситуацията ще се промени, обяви комисар Коцев. Полицаят е представителят на държавата, за това всичко е важно, допълни той. Неговото поведение на улицата, неговата осанка, неговата визия, униформата, начина на носенето, за това, защото всеки един полицай е представител на държавата, на институцията. Трябва да вдъхва доверие и респект. Това съм го повтарял и с това съм започвал и завършил на всяко едно такова отчетно съвещание. Необходимо е да се скъса с ориенталщината, с това неглижиране на поведението и на реагирането на проблемите на хората. Голяма част от тук са били присъстващите по Европа, по света, били са свидетели на отношение на правоохранителните органи, всички го желаем и го искаме. Аз също съм бил и затова ще настоявам това да е един от критериите, един от пунктовете, по които служителите ще бъдат оценявани. И разбира се, там, където няма разбиране и реакция, ще взимаме съответните мерки. Комисар Коцев не скри, че в по-малките населени места роднинско-приятелският кръг пречи на добре свършената от полицията работа. Роднинско-приятелският фактор оказва сериозно влияние. Вече започваме да го усещаме. При мен идват хора в личен контакт, провеждаме телефонни разговори за невзето отношение по определена проблематика, за това, защото служителя Хикс е в роднинска или приятелска връзка с еди кой си правонарушител и не се взима отношение. Ще стигаме до крайности, ще правим ротация на служители, ако трябва, но това поведение не може да се търпи и няма да се допуска.